Обичаш кучето си, но харесваш ли го? Или харесваш само идеята да имаш куче, което е галевно, лоялно, държи се добре, не ти усложнява живота. А в действителност се оказва, че кучетата лаят, не винаги обичат да бъдат прегръщани, казят флокви, търкалят се в гадости или ги ядат. Правят неща, които нямат смисъл за нас, но за тях самите има. И това, в което ние най-много се фиксираме и искаме да ги отучим, често са най-кучешките неща. Да, точно така. Това, което хората смятаме за проблемно поведение, което трябва да бъде поправено, много често е просто поведение на куче, което се държи като нормално куче. Харесването е свързано с приемането, нали? Ако харесваш кучето си, означава да приемеш истината. Да нагодиш света си, за да има място за кучето ти, такова каквото е, вместо да го променяш изцяло в това, което искаш да бъде. И не казвам да оставиш нещата на самотек. Искаш ли да продължим този разговор на живо онлайн? Покажи ми го, като харесаш или коментираш видеото и ако има желаещи, ще го направи. За да разбереш кога, ще трябва да ме последваш.